Почнахме. Здравейте, приятели, аз съм Свен Кънев. Това е трета част и почваме втори левел. И така. Абе, този е спуснал от гащите. И аз седях до него. И така, става с няколко хора, спокойно. И вижте си, ако станете войници. То не е часъл. Извинете. Това е нашия противников кораб. Извинете. Не се опитвайте да го унищожите, не можете. Опитвайте се самолетите да унищожите и внимавайте, защото стрелят бързо. Унищожихме единия, така. Когато са повредени, не можете да се качвате. Само да ви кажа. Те повредени са два, а другия нещо избяга. Значи от него сега ще следват и може да ги цепите. Аз обичам да ги цепя. Но не е задължително се връща, аз направо продължавам. Няма смисъл да ги убивам. Само ще си хабя патроните. До ден, нощ, ден, нощ, ден, нощ, ден, нощ. Прецакал ги. Ха-ха. И така, тук следваме при мишките. Така, ти го правиш тук, бе? Те! Само да дадете, не са плашете, те са на условите, само бягате, видите. Само вижте ги, да не успях, само бяга. Не стига, че не съм поканена на пияницата да пием, но и ми се хилят в лицето, супер. Големи приятели, аз тък му се мисля, ще се намерил приятели, айде, връщате група, айде, тогава с чао. Как не ми се живот? Да знаете, между другото, приятели, че това може да ви почне да ви стрелят, така че внимавайте. Но то не взима много живота. Тук ще видим и новите герои. Едно ще ви кажа, същитови са, затова тези оръжия следят. Когато стане червено, почват да ги следят. Разбирате ли? Но не използвайте това оръжие на новите герои. Изобщо не трябва да го използвате, защото той пак е подходящо да го използвате, но как да ви го кажа? Те имат щитове и ги отбивате за това. На тях най-много използвате снайпер, където ще ви покажа къде да цепите правилно в тях, но това няма да е в тази част. Защото няма да вземем снайпер. Ето ги новите герои, дами и господа. Те също се превъртат. Ако искате, може да ги цепите, но... И също внимавайте, ако се наберат много изстрели на едно чудовище, става това. Пък и това има много малко оръжие, аз не го използвам, предпочитам това. Къде отидоха тези, бе? Кой ги убива? Ето ги новите герои, само че имат щит. И яки гащи. Затвори си тъпата уста, бе. Опа, сори. Също, ако искате да продължите, трябва да се връщате тук. Не да правите как мен, да бях начинаещ, поставя там седях, не мога да мина тази мисия. Съм много се дразнях. И ето, следите къде идва кораба и стреляте по чудовищата. Това не е много сложно, особено ако имате... Ау! Кой ги зрива, бе? Добре, нали аз искам да убивам. Такива да са само ваши. Добре. Не ми се качи тук, бе.
О, кой е това? О, кой знае? Сте тук. Но ме е чудно. Но сега вече трябваше ли да дойде нашия кораб? Знаете, че когато завършите, ще дойде един черен кораб. То по-скоро някакъв кафяв. Ето тук на радара ви показва, жълтите точки са от ваш. Ако дойде една гигантска, значи това е корабът. Ето той е тук дошъл вече. Айде, палатка! Мисля, че ще обеля. Да ме стреля, бе! Нахалник. Браво, англичанин ме прави. Газовали стипендия за англичанство. Умри, бе! Що го килнах им, защото си го заслужава. Точно. Сега ще скача в техния кораб и ще пим кафенци. Морето! Добре, бе! Гащи такива. Не, ти обаче ще умреш. Първото, което. Гледай, тук цялата махала ма цепи. Набих тя на... Чакай, бе! Нямаме си пиракия. Добре, кой може че... ти мишко. Да, правя в кораба. Арбе, тук само аз върша нещо. Не, другите стоят ма чакат. Да пипва, бе. Също сейф можете директно да им разбиете щитовете. Сега, приятели, ще видите нашия приятелски кораб. Ето го. Не го спете, той вас няма да ви цепи. Ето, сега ще обиколее това и ще кацне тук. Съветвам ви да скачите в джипа и да застанете пред самолета, за да може някой да ви скачи, защото то събира по 3 души. Ето го тук самолета. Тук много капсули се разбиват, бе. Чао. Като натиснете като се качите, той ще ви покаже как да шофирате. Натискате това, но не се местите с тези отстрани, тези копчета отстрани, а самата мишка. Като дадете копчето напред и на където завъртите мишката, на там отива. Разбирате ли? Това е. И тук заставате и чакате. Ако някой се качи, кача. Ако не се качи, лошо. Спокойно, то си някой ще се качи на това място. Има на картечета, тук ви показва живота. Един се казва Гънър. Сега живим толкова да скачи, как се казва при нас. Сега не пак Гънър, че са... Презент Дор. Добре, И тук вече може да тръгвате. Но... преди това искам да ви покажа една много яка каскада, която в момента ще мисля да направя. Но ви съветвам, внимавайте, защото не скачате много високо с джипа си, защото самият човек ще излезе от джипа и като падне ще умрете всички. Но ще ви запомните и не убивайте от своите. Ето я моята величествена каскада, която правя почти всеки път, като играят този лев. Ето ги. Дом се не знае. Съжалявам, приятели, ударих се, паднах. Видяхте за какво говоря? Ако паднете... Сега що... забравих, че трябва да ходя толкова с нататък. Добре, да направим някъде от тук, но не е задължително да минавате, разбира се. Долу има един път. И е така. Аз така обичам се върта. Не да и пищяваме. И вече тук влизате в базата, но ще го покажа в следващата част. До скоро!